За какво показва, че дяката... А, дяката влезна. Михайлов, Михайлов е зад радуйте. Добре. Иване, снимай, снимай, не е лошо. Снимам. Знам. Ма никой не я гледа. Нямам сигурно. Чоко Парлака си е почна да снима на PlayStation и от другия път ще играе, че тя е онлайн. Чу ли Делчо? Ко? Чока Парлака, другия път ще снима на GTA Online PS4. Това е това, човек. Какво? Какво е това? Как да не го знаеш, бе, Чока Парлака? Да, човек. Пикпок, не ли го знаеш? Ами често така, да, знам го, обаче аз много рядко и пускам тия работи. Напиши Чока Парлака. Добре, Ванка. Аре, слепна. То лепна? Я го знам. Ути, я знам. Но и че не тъм спре. Как е това Чоко? Чоко Парлака. Чоко Парлака. Зареждам, обаче съм се състои. Треджито и... Сега ще го сменям. О, видях го. И сега какво? Нищо, просто луш. И това ли е то? И ще кажеш, че някаква мишка. Пасир. Палячето. Е? Айде, почва. Почва. Айде, видях. Аз давам, че сме много един отбор. Аз съм в отбора с... Опа! Бобито с дяката, дяката от другите. Оф, да е бама. Дяка, ти си от другия отбор, бе. Аз така и не разбрах какво са прави тук, ама както и да е. И аз. Скачваш с един рунър 2000 от една рампа, пускаш парашюта и трябва да оцелиш на най-голямата точка, която успееш. Аха. Трябва да се приземиш една на платформа. Йос. Майко, за малко. Не успях. Аз не успях. И когато сме на платформата, трябва да се убиваме ли? Е, гато как се наредихме. И ко стана се? Еми, ние загубихме тая точка. Ние играем до 9, до 5 точки играем. Ааа, някакъв сте ми минал през парашюта. И помах. Хей, стоят, здрасти.
Айде, пъкто. Добре, ние всичките се качихме. Само ние... Ние бихме тук. Двадесет две на двадесет две. Ама това е интересно, е. Да, бе, нали? Има едно, където е на Maze Bank. Чухва да има майка му взел. Май водим за две точки. Кво стана? На вас забави ли са? Да. Един се прецака. Да, ето искам прецака един. Позволено те няма да... Дяка чел. Това майка, да. Добре, добре. Е, той е пусата от нашия отбор. Аля-ля. Сега това ще му бутни. Три четворки на една тройка. Сега ще има една петица. Това като му бутни ще има петица. Не, не. Не. Не падай, не падай, не падай. Как се задържа? Как се задържа? Не, не, това беше... Здрасти бе, Христо. 45 на 38. Аз минам първи. Ухо! Ааа, някак се удари. Ту нещастен съм, нещастен съм. Глей, падна даже. И аз падна. Ууу, нещастен съм. А така нашия отбор. Ние биеме пак. Ето, ние сме Round Winner. Добре. Дяка, това не е толкова яко, ама... Ам тек нямам да бе. Абе, яко е, яко е. Какъв лапешки акъл трябва да го измисли това нещо? Кой има бутна, бе? Ей,
Аз си, си правя клипове тук. Маре, ако ма видите. Топа, ко правиш, бе? Ко правиш, бе, Боби? Не бях аз. Това не бях аз. А, към че някой. Някой пробваш. Те тук набиха. Нали? Дайте праскаме пет пет. Ще те изпроваряш, ще те изпроваряш, ще те изпроваряш, ще те изпроваряш. Ко правиш, бе? Айде! Поправите ме! Подно ли? Не опрех се. Е, защо е? От! Аз обусам го в някаква стена. И аз. От! Опа, съм на... стена. От! Тук има стена. Тук има нещо на видимо стена. Так ли изгодам? А, да. Ко става, бе? Кой е това тука, бе? Някаква рамка е ми. Гли, ко става, бе, Тилчо? А, виждам. Умера, я, то умера. Успях, бе! Окей. Колко бе, той Тилчо? Ние пак загубихме. То рамка ще сме люди. Да, ма ти виж тая. Тая такова. Да, сте на тук. Да, ма, къща. О, къде ще се Добре, загубихме, то се вижда. Те има 10 нитри. Не имаме вече 2. Мисля, че е това рун, че се справи вече. Бяга, бяга от петицата. Бяга от петицата.
Добре, аз се паркирам. Залазвам там. Оп! Не, не, не! Падна. Аз съм на петто. Да. Уху! Един път да победим. Аж да ще стоят. Ej, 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 ej! Ten je volit se na mě život. Някой падна. Дякай, аз само ти стана жив. Няма че. Нямам че. Айде, айде да ги биме, сега сме след гал вече. Аре, Аван, какво направил? Ванка направо влиза в нашата сесия. Играеме то новия мод. Еми, изкачаме се ни коли и трябва да се преземим на една платформа за точки. Ивана е мъртай! Атка, атка. Атка. Правилно сме се наредили. Абе, давай влизай, бе. Той мене не ме биваш. Ей, тяка, знаеш ко, бе? Още от горното, като се засилиш, ще скочиш с колата и си пускаш парашута. Ами аз направих така. Але, па вие всичките сте капнати на двойки и тройки. Не, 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 задържах се. Не, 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 ще падна, ще падна. И Марино прави. Иван е отиде. Thank you.
аз съм на петто и се задържам на петицата. Давай, Иване, държи се там. А, така. Като за световно. Да, на равни точки. Бегай, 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 бегай. Оле, Ванко, беше зима. Да. Хайде, сега ти трябва да се пазиш. Ама аз няма стигна. Тука ме обърнаха. Тука ме обърнаха. Тука ме обърнаха. Направо ни я смачкаха тука. Те с колко точки станаха? Те станаха с 50 точки. Ей, трябваше просто 3 точки да отбележим. Ако вие бяхте останали решили, сега щехме да сме ги минали. Ванката от люлавите ли? Е, от други отгоре. Ама, как така? Ние сме по-малко от другия отбор. Каре. С хикс. Полека, полека. Мистер, так бой жив любиш? Set coach Fiona. Ciao. Así os snap. Ay, ya que te Fiona. Ojo, ojo, ojo. Por Fiona. Dale, te quito.
А, така. Вов, куда ты? Да, Анка. Я не се бутай, бе. Арде грей ме са тия скулите. Не, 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 Добре, добре. Давам го. Не беше. Дека ма идвам на правилното време, на правилното място. Да. Ам ти трябва влезнеш, бе, Иван. Лара. Аз много трябва. Дека, хареса ли ти? Леле! Браво, момчета, продължаваме. Рон, той да, Рон. Точно така. Ние сме да бъдеш. Искате ли са тия скули тебе? Без това сме съм човека. Да, ще яко. Ванка, искаш ли? Да, бе. От тя да ги знам, бе, Иване. Хайде, чао дяка, чао. Чао бе. Чао бе. Чакай, точно бутни, то да му бутни. Чао дяка. Чао да е са там. Добре, пием ви. Добре. Ам, зная ванка, ма. Сем скаралта. На петичката, ще умре. Кома и то, хорошо по-добре на петичка. А, направо ме напрехте да победим с тази петичка. А, фъкъш съм за малко. Добре. Браво, да те кърми времето ли? Да, фъкъш съм. Добър, опроса.
Иванка, ти трябва да влезнеш при мен. Браво, бе, Иване, на четвъртата. Иване, ние играем един LTS. Да, пак. Защото съм мръх правих много лупинки. Аз мога да правя лупинки. Да. Ванка. Мале, ние така ги изядохме 400 тръна. 20. Аз тук не аз тръна. Няма да стигна. Не, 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 не. Е, пак не е бихме. Не, буквално бихме бихме. Дивах, 82 хиляди. 82 хиляди. Левка ме от тук, нали? Колко човека сме в партито? Седем. Ние сега ще пуснем онова с колите. Да, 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 левкайте. После ако си... Не, още спокойно. Лоен ми се ради. Бро. Мен ми се ради, съм на Rocket Bike. Охо. Иване? Да. Имам Rocket Bike. Ако едно обгрейдно. Али, готови ли сте? Ще ви пращам се. Добре бе, Иване. Също не съм го получил. Да.
Кой от тук си има Rocket Bike? Така как се казваше, бе? Offense, Defense ли беше? Offense и Defense или... Offense и Blocker, нещо си там. Нещо с Blocker. Да, да, Offense и Defense беше. Не, мотор ми пада надолу. Екрем офенс и дефенс. Добре, иди. Пускам. Айде всички приемайте. Приемайте. Пратих те. Добре, сега си повторя, че си да пратите. Адвърсър, ма. Ванка тук ли си? Дяка тук ли си? А, всичко ли е тук? Не знам дяката ли са. Ивани. Абе, Ванка, влизай, бе. След това спушна слашер, като сме много хора. Христо, Христо. Христо, Христо. Ай, влизай в чичайка при нас, бе. Така ли? Ами този Дани. Дани. Okay. Айде влизайте, бе, само ние ли сме? Дякото да влезе. Дякото да влезе. Ермани, Ермани, приемай ми го, приемай, приемай ми поканата и ми влизай направо в сесията. Маринов, айди. Не се говори така за Христо. Типът. Какво правиш? Някой да не би да те килна. Някой от ни е босовете. Ем, чакаме Тилчо. Чакай да увиля къде. Трябват ни още малко хора. След това си играем с Лашар. Thank you.
твой дилчо много мадразен се. Okay, see now what I'll що чакаме Тилчо. Ари някакъв на него място няма ли бе? Ако искате да левкаме и да пускаме слушала. Аванка. Айде. Левкайте. Левкайте. Христо, идвам при тебе да игра трол. Не бе! Мама ми мръсна. Ай, добре. Добре, добре, айде. Сариш. Що не сариш? Да бе, аз не си не така. Сега да напуска на една яхта и трябва един да търси другите и да ги уби. Сега ще видиш. Ай, Ванка, тук поне ще е интересно. Ай, давайте. Ай, давайте, сега е времето. Иване, приемай ми поканата. Да, да. Чакай, чакаме дяката, бе. Да.
Еми аз или аз, абе някой от нас трябва да го друга, другите трима и да ги уби. Ние трябва, сам трябва да се скрият някъде да не, го, да не ги намерят. Делчо не вдига, да пускам ли така? Не ме интересува. Пак съм аз ваша. Ванка, ако искаш, иди ти с ваша, а? Не, не, не ти, другия. Айса. Ванка, трябва сме разделени. И когато ти трепери джойстика, значи е близо до тебе. Не. Трябва да се кривиш, бе, Иване. Не иди, Иване. Няма ти го зачете. Може ли толкова? Не, Иване, дей, не му казвай нищо, мълчиш. Защото така не е интересно. Ало? Аре, бе, Делчо, влизай, бе. Играем с ваша. Аре, бе. А? Играем с ваша. А, с ваша, добре. Чуй, Иване. Знаеш кой е гъното на яхтата? Шикът се над мене, пак ми, показва, пак ми трепер джойстика. Ти не го дадох. Еми когато, когато си тече времето ми дава време, аз това го бил. Иван, не си мог ми че ходиш на време.
стане. Pane, to kaj od gore? Já vou pedir. Já sei. Não. Brat, ce consiliu și mă ceacal ăștia? Mă să se uite. Ia că tăma gata. A gata. Не, кога е тоа, кога сме девчо? А от... Тъде ма видя... Ма, да, сидиш... Че ти горе на тъпка, ма? Ами, ба, не ти лъхни се. Fitness, bizarre, bizarre. Момент на изненада, момент на изненада. Ти не беше готов психически. Що ти е чуд кабана рейстаре. Ты знаешь, что мы? Давай,
Моята тема. Къде си? Готов. А, уважда. Ами, бане си дърва пъпят на майче на астики. Казвам. Иване, мълчиш ли? Не, не, идва! Не, не, идва! Ами, ари! Иване, мълчиш бе, който и да ста мълчиш бе. Просто мълчиш. Кога си майката тук? Кой така е дошло? Не, яко бе. Иване, изключвай си микрофона просто. Кипвай, Иван. Няма да кипвам, бе. Кипвай, бе, ти казвам. Ари, ти като апетата се. Няма че... А, не! Те идва! Те идва! Ба, къде са работата? Паника няма. Какво да направя, чек? Да. Не, не стига. Знаеш как са паника, сах ти в чоб без пазика. Ние, то фенер ми свети, врачи, аз са паника, сах ти. Къд свете не виждам, къд свете не виждам. Ами, Ване, ти... Питаш чума. Ване, ти... Виждам пред тебе и вече... Ай, нека. Идеала, това вече. Ама, къд сме повече, е по-интересно. Да. Ванка, за кого зафърляш? Е, къде е изхода, ле? Да, да. Мълчи, Ване, просто мълчи. Не, оттам, дяха, дяха, дяха! О, ти си тема майката вече! Иване, мокни вече, бе. Иване, просто мокни, просто мокни. Мерси. Иван. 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 Да.
на ютуб. Ну, знаешь, ты... Ладно, и... Даваш мне и... Ти най-слева реални и ти подаряваме каяхтата. Да? Иди на... А, бе, може за... Мале, много я чуи. А, яс? Тя че вече ми се просто... А, тако, превържа сме са пугър. Иване, стейн си. Иване, мог ли? Казва се Иван. Ама, ама Иване, ама ти си много... До... Иване, мог ли просто? Шмак. Ох, които кило, трябва да ги фаня. Не. Да. Молчи, бей. Баш, ти кажа. Мокни, бей, Ване! Ам, Ване, съжалявам. Иване, мокни, бе. Беше на жълта кръвна. Да, Иване, аре, бе. Ти трябва ме убиш. Ти трябва ме убиш. Търсиш на ма? Аз ли? Не. Омага. Тя мое. Чао-чао. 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 Да, знам къде се скрива, къде не можеш да видиш никакъв път. Аз пък и после ли ще прад, ще ти прад и една снимка. О, ние после ще играем пак. Добре, добре, ама при после ще видиш. Добре, добре. Иване, ако ми спреш да се върнеш, направо си излезе. Иване, извиняй.
Мама, ты можешь спать с отмен. Крися помер. Ай, ты заеба. Иване, ако сега се фърлиш пак направо, ще те кикна. Защото постоянно се фърляш. Няма. Не, не ме интересува. Ако се фърляш, ще кикам. Стане мята се. Играй се грустно. Ние за това сме отпуснали, така се забавляваме. Не, да, скачай. Кик, кик. Живая мишки. Мишки. Моя мишчета. Мишчета. Моя, моя. Опа, вам пизда снаха. Эй. Някой чупи с прозорци. Някой чупи. Не знам, не знам, ама... Йобаш, йобаш, какво правиш тук? Иване, просто се скри, моля се, просто се скри на хубаво място. Дочо, може ли да му помагам? Иване, кри се, бе, това. Арин? Арин, Иване. Иване, няма игра. Ти си не сериозен. Иве, те е страх, бе, женчо. Страх те е, бе, Лено. Ой, но... Да, това с помпа, бе. Това с помпа ти с Венер, бе. Как ще го убиш, бе? Аз толкова пъти изкарах ножа и изкарах. Друго клюс не е... Ами ти... Ако бях и с ръка, пак я... Ще ми кажеш ли как Михайло има 24, аз 19? Ай, а малкия Иван има 21. Ем планка не знам. Да бе, Иване. После елевата, ами скача? Смесата? Ама Иване, слушай ме съедно внимателно. Ако... Такъв дед те гонят, са махаш чулма, ще си играеш, ще си играеш, няма да се лягаш, защото ако се лягаш, мога да кипна по всяко време. Добре. Ари, не може. Иване, не може сега, не виждаш ли, че няма джойн? Опа, така, атка искам. Върни, атка, браво. Не така, атка, браво. Сега, атка, идеално. Сега е... А, Иване! Не са бялото! Аз съедял! А, Иване! А, че добре ли си, бе? Ами ти... О, Боже! Ай, гледай са работа, бе! Части! Аз ти казвам, е това зомби... Се е това зомби, знаеш как са сега? Так... Йод... Здравко... Да.
И как с... Оп! Сау. Окей, ладно. Voi vane de asta. Dure. Mocni. Ah, dobre. Ох, не знам. Кога, бе? Ти кога ще идваш? И кога ще си идваш? Другата седмица. Взимай фифата и действието. Ай. Ай. Да. Добре, ще те има. Опа! Да, там стой. Върни се, тапа. Там стой. Афака стой. Păi v-am set fita. Da, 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 da. Da, da, da. Превъртях точно на капана. Бе, гледа с работа там, лягай там. Мълчи те, Мишут. Колко сте сами дома там. Саха шакала. Бум, шака, лака. Парене, шака, пака. Добре, много слаб, че аз си казвам. Изключително. Ами няма шанс, бе. Аз съм номер едно. Аз? Михайлов, дай да му празним по един фенер в главата и да муква. Искате ли? Ай, се радвате. Ай. Пранскайте и отем даже. Ако се радвате, давайте и още. Мосъм, дед. Да, съм дутъл по. Ай се радва. Изгубила е. Изгубила. Ох, майко. Добре. Hey!
Тя ти се кача на тавана. Майко. Давай, девчо, давай, върви напред, върви напред. Не го отър, или нашто? Вещица. Та е откъсана. Девчо, слезем до латка, слезем до... Ванка, майка, направим я. Чай, че много се шашнах и сега тръгна да ма гори. Знаеш кой ма гореше, като удял? Ама той някъде се забави от паника и... Ама да. Той сега някъде се покрил млока. Ванка на долния етаж. Най-долу. Пати ли се? Ти ме скараме царка, да се стоим. Няма ли? Там има, там. Окей, окей, тя така браво на вас. Там съм Дзак. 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 Зак. А, казвам ви, не, сега ще му убийте. Ще му убийте. Ванка, айде бе, айде бе, Ванка. Ааа, не му мой кола! Точно. Майко, ей са днес къси скараха архангелите, като ма подколи на пратка. Пудях, пудях така. Ма важното е, че Иван, хайваше. Той това никъде е важното. Девчо, честно така, знаеш как се шашна. Ма стави тя как се... Как е съм... Бог съм живял. Това, аз го видях, аз го видях. Стигаме, брат, стигаме. Яш чукай, яш чукай. А там запакавай. Девчо, нещо са, удари ми една бомба, т.е. гръмна ма, оцелях и след това заперахме и заперахме. Еба, не, не, не. Ха-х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 а-
Ванга, това е тот си малък левел и физиката ти е малко, физиката ти е малко. И... И са... Има и са... Помпа. Помпи или това. Това фитнес. Трябва много да бягаш, трябва много да бягаш. Почна да не вибрира. Бах, ти вибратора, човек. Къде е сега банка? Прести. Не, не, молата. Къде е, откъде е? Ще ви беги надалече. Сега си... Вода вече. Къш, къш, ще ви беги надалече. Опа, пак за вибрата. Вибратора. Къш, къш, ще ви беги. Вода вече. Къш, къш, ще ви беги. Оп, видяхта. Запреса там, е заебам. Къш, къш, аре беги на далече. Ване, върна са пак там. Къш, къш, аре беги на далече. Ще бъде мъжи и говори, ойки. Бъде яла на маята си. Не. Откъде ли се пами цвета? Вела бъзна. Абе, Иване! А, човек! А, човек из кръвен! То! Ще има и... Фенера! Ще има и... Фенера! Казвам, че скарам... Това ми стара. Просто е това. Ами, за... Ело това, виж. Виж ма. Цък. И те видях. Да, бе. Идвай са долу. Верно, бе. Thank you.
раз. Ване, много внимай, че. Добре, ще оцели, ще оцели. Ване, стигни се, там е някъде. Това съм аз. Йоба! Как ме измамихте? Как ме измамихте? Точно 10. Иди очи, като казва това съм аз и аз викам, че с някъде тук е. Добре. Куркаш, трябваше им само една бомбичка. Къде се бях скрил ме даде път, ти като ме търсеше. Банка мога сам да така, че изобщо не си близо. Тут май не търсиш къде трябва, всеки път къде женти. Миналия път аз където трепах още в началото банка. Thank you.
Кое? Значи, докато не слезеш отгоре, пайда няма. Защото се вижда. Оп, някой се опитал малко трип. Не, не смешна работа, колега. Добре. Така ли? Гледай, пак аз взимам най-малко. С многото етажни. С стъклата, стъклата. Така. Делу. Това играе Clash Royale буклука. Това я знам. Ява, утрепама. Човек, what the fuck? А? А? Какво? Вижи ранка, там, напреде, назаде, напреде. Той, АФК. Я те видя.
на капка жор. Молча. Едно ударче. Чек едно ударче. Ай, не банко гараш. Видята. Ай, не... Това не умираш. Това е. Ei, вък. Няма ще издавам местата. Няма да си издавам местата още. Ай, последно ти отванче, Ванка, от нощ. Абе, няма ти кажа, бе. Михайлов, последно ти отванче. Не. Ай, Левка.
последния рунд, дайте. Не, левка ме, левка ме. Последния рунд. Левка ме. Ай. Не, левка ме. Да. Не, между от цялко лев не един. Ако лев не... Да, да, да. Още аз левка. Добре, левкай се. Мале, айде. Айде. Айде, айде. Зайте. Ясно. Зайте. Ване, ване, я съм. О, вина. Я съм вина. Е, супер звънка. Носиш. Носиш. Е, да, така. Тук поне някъде аж може да ти помага. Викам на този, на Михайлов. Поне ще можеш да му помагаш. За? Да му убивате. Ех, ех, ех. Но знаеш ти. Питай кога чуй. Къде е сега чу? Питай го, питай го. Учу, кади. Къде си ми там хапко Пускам, пускам. Кой дет хан бе? Пет? Четири. Ване, че карна ме. Аре ме, момчета. Маре, че бъде си бак бавня. Фале! Иване, бяне, бяне. Няма смисъл. Тук умираш. Това те май заби.
Ибане? А, не знаю. Ибане? Аре, бе? Кога е? Пускай го, бе. Ам, ко прави сега, бе, Дюлю? Ам, таш много... Михав, тоя път розов. Аз пък съм лева. Аре, реди. Манка, реди давай. Иван М. Много му помогна. Я сам така. Аре, теля запутнах. Аз пък не. Аз пък е така си имаме едно вентилатор, че... Михайло, сега си изключко. Ти с мута горе. Ти се е бъдка. Вот какво е? Не, това е... Това е... Но ясно. Ай, стига, бе, как бе? Кой е градил? Той ни сам се трепя. Еми, аз много... Помагам от тя. А, да. Добре! То мапа е тъпо. Ама где е страна? Ареца, а у тебя не ищет. Оп, да. Добре. Това е... А, ох, как... Какъв казвам? Еба... Калък! Не. О, добре. Ей сега, ей сега. Дива то на ръчно. Джаба честно ли е?
Браво, Томче. Казах ти улекна. Хайде. Бедно, връщаме се в играта. Нещо, че два път повече живота от тези. Ай, не. Не, дедо, ко правиш на работите? Не, боже, какво е така, нали? Глеза, и ти умре, и ти умре. Тяво. Е, дай. Дай, дедо, дай. Сега ще губим, искаш? Ай, че стана. Ай, да. Ай, да. Е, се губим, ама. Не мога, че. Ало, девчо, ко се случва? Сейчас же, сейчас. Нет, минута. Минута. Давай, можно не столько много времени? Можно не столько много? Давай, ты пенсионер. Давай, давай, брать, это как карамин, карамин. Тебе можно не. Ты мне надо время. Аре, че! Аре, че, му оставиш така само, не? Аз съм вече аут, май. Да. Да, съм аут. Но, е са жив, че, е са си виждан. Добре. Той гей го е дом на едва ме. Кара. Кара, е така и дошло не е яко. И си кой, яка едва ме едва. Давай, да, е, видиш? Браво, чо, браво, Томче. Дино, разкажи ме една приказка, разкажи ме една приказка. Ай, бане, папа, че ги се едва на танца. Охо, дино. Никам чанец. Не. Не, така пак дошли. Не, да. Оф. Ти да ще върваме да си първаме. Да дошли я кланка. Дай се, дай му малко жега. Не, да му дай. И сега кога го лиш. Той мишка, бе, той мишка. Пълна мишка. Пълна мишка е делова. Виждам. Много е слабо. Аре, но фено, бе, аре, но фено. Лево. Тук. Само в тунела може. Да караш вътре. Закона мане, шайта и гъси. Аре, пух. Ами да. Пас ми, шута. И аз гъста не съм пусна. Мати гъс. Гъс, мати гъс. Ай, ти запази имаш дяхно бус. Мишок. Око. Ай, онде. Ай, че па пауз. Ай, умри там, ай, умри. Ай, умра. Мишо, умре, къде ще иди? Ай, ай, но са нове. Оп, къде са? Мутим са криш някъде в тия тунели, като мишот.
Ето виждаш се, отново бяга, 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 бяга. Пален ли шо? Бягай си, няма. Опа! Опа, къде шо? Къде? Всичко изчислено. Всичко изчислено от ничо. Бягай, бягай, дай, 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 дай. А той виж, виж, отново бяга. Бяга. Се обича, че му става няма. Да, всеки виж. Само обикали, само и... Чакали. Прави, да, че го добре. Да. Пален ли шо? Пазвам, да още пазвам. Виж, 3 минути на ауто. Виж къде. Ого. Че е го нива? Е, хайде да му дам победата. Ти от детства ще е западна. Еми да. И пак са рад. Да, ти учуто и аз го търсех да умра, поне да го вдигна малко самочувствието. Дилчо, ай, ако ще кажеш, е са, всеки да си играе сам за себе, стой сам си умре без това. Да, ай. Ами, бай, няма шанс, бе. Дигна самочувствието, Дилчо, той си дигна самочувствието. Искаш ли, Дилчо? Ай, по-хорно ти ще пиеш, ай, Дилчо. Напълно е възможно. А, ние знаем. Дилчо, че се лавя, нали? Чакай, чакай, че ще бухне иначе така. Върна се, върна се. Мини в лео, лео. Да, да, да. Оп, ей, ай. Как мина мастията? Герон, где му вара след газа, що уби? Да, но си. Спокойно, моето момче, не аз се притеснявам за батко. Толспа. Да, тук да не съм тебе. Опусти. Знаеш какво направи, Дилю? Знаеш какво направи? Дилчо. Знаеш какво направи? В тръбата се завъртях. Ама Дилю, ние от един отбор ли сме заедно? Е, убил го. Дай, че съм шаш на това. Аре, Дилю, фани го там. Опа. Пак в тръбите виза като ми шопър. Ама ти шопър, е там се губи. Ко да кажа? Пален пух. Пален пух, Дилю. Това е пален пух. А я ги е лъпан, оп. Е, ние къде ще кача шашка, защото не съм спеснал никъде не са шашка. Дилю, полека, Дилю, къде отиваш, бе, тапанар?
То мап просто маумен. Та не... Та не от... Аре ява много не чистила, ява много не чистила мап. Аре ей. Е, ще ляга. Ще ляга. Ще ляга, ще ляга. Ампело, ние трябваше там да седиме да го трепим, бе. Као так. Ко правиш, Вадилю? Ко правиш? Излагаш ме? Али, пей, малко се... Скопче ли? Скопче ли, цигани? Не дам през газа. Абе, тело, стига, бе, брат. Ам банка! Това... Това човек не ли? Не, аз не играе, че. Чао те. Стига, той тъпанарски. Той тъп мап, кой да игра? Е, е. Къде са шашкаш и да им завяш там, бая от кого? Ко, ко да е? Ко да игра, ко да игра? Поемай, поемай му тунчи. Поема си. Амбанка! Дело, спокойно, всичко съм щастлив. Не, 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 не мога. Не мога. Мини ди. Мълча се. Ам, Иван. Аре, девчо, отрепи го това, келеш. Чурек. Как се съм убил? Не, не, не. Та тъпа игра, брат, че го е. Аз съм този тъп мап не мога игра. Да. Изчислене. Газето се изчислене. Къде си, къде си? А? Така, знаеш кога ще мога? Не, не, не. Айде, оти. Аре, айде, Рози. Да го трепим вече, бе. Мартой, ти де го бяга. Той бяга, той бяга, мишок. Пален мишок. Да, не си бяга. Ява ли си бяга, ще ти бяга. Вичуй! Това е едно, едно се занимава. Да. Но кой да внимава? Той... Да. Гарвам. Кой да игра? Кой да игра? Мангани. Аре на един чист мап. На един чист мап. На един чист мап. Искаш ли? Аре. Ай. На чистия мап. О, добре. Ем, късмет ли е? Да. Ето мръсне. Знаеш колко съм гаден? Късмет ли е още? Не искам, не искам да нямам другите да натавам. Това си ги пахам да пускам. Къде виждеш чистия мап? Е, къде е това е? Да бе? И тука всеки сам за себе сделал последен плач. Да, добре. Чува... Нет, напиташь, нет, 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 н
Ще ядем хорицката. Ов тука па трябва 4 човека, братче. Как 4? Трябва сме 4, бе. Инвайт ми. Какво? Масан са хостера, е. Шлягаме. Ти учу шлягаме. Хубаво. Ти ли ще играеш Майнкрафт? Аха, не, аз лягам. Не, Михайло, за утре за то стоим. Ай. Ай. Мерси, ай. Ай, дявка.